И аз обичам скъпи неща. Аз пия ефтино шампанско. Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми. Аз съм Даяна, това е Съни, а заедно двете сме Дая Стеф. За тези, които не познават Съни, това е моята сестра. Всички ме познават. Всички ли те познават? Всички ме познават. Ти си най-известната? Да. Добре. В днешното видео ще преценим коя от двете ни има по-скъп вкус. Как ще стане това? Подготвили сме 5 категории, различни неща, за които ще ви обясняваме във времето, т.е. чудото ще обявява категорията и ние двете ще трябва да опитваме въпросните неща и да казваме коя консумира скъпото и коя консумира ефтиното. Ефтиното. Време е за шампанското! Здраве! По празниците се пие шампанско. Разбира се, ако имате 18 години. Мраза шампанско. Моето е скъпото. Това е отвратително, има вкус на кенеф. Значи, чудо? Правилно. Правилно. Аз пия скъпото, за ни пие. Я прав. Точка. Не, всъщност точка и за двете, защото и двете познахме какво пия. Това е искра. Класката. Има праскове на нотка. Това е плодово, нали? Много вкусно. Обаче искрата, колкото и да е гадно, колкото и да е гадно, има вкус на нова година, на ново начало. Съгласни ли сте? Ако е така, натиснете лайк бутон или пишете в коментари. Здраво, супер е това, кажи да го рекламираме. Следващото за нещо, аромат. Чудото има два варианта на един и същ аромат от Tom Ford Old Wood. Сега ще разберем. Единия е на Tom Ford, другия е на FM Cosmetics в България. Та ще видим коя ще познае скъпи и коя. В тебе е истинското. Първото, което ми даде, е оригинал. Тоест? Това е оригинал. Твоето? Да. Не мога да разбера, обаче си мисля, че в... Аз си пивам. В мен е скъпото. Така ли е или не? Ти казваш, че в теб е скъпото, ти? Аз съм в мен е скъпото. Даяна. Мен е скъпото! О, да! О, да! Мен е скъпото! Абе, чули ти да ми даш само скъпото на мене, а? Айде, следващото. Тук мисля, че нещо е намесено. Връзката. Връзката. И аз така мисля. Кола. Най-коледната напитка. На коледната трапеза. Кока-кола. Или кола. Сега ще видим коя е скъпата. Пак ефтиното е в мене. Не е в мене, ефтиното. Не, не. Ефтиното е в мен. Не, в мене. Да я напознава. Yes. Искам да опиташ тази кола. Моля ти си да ми кажеш, че това е Кока-кола. Ми да, пробай това и разбери, че това е Кока-кола. Да. Следващото... По принцип не бия кола, при мен е по... По-трудно е да познава кола. Не гледай наистина. Не виждай. Ето. Не си с отворни очи, говори. Сменката или така? При мен е скъпото. При мен е ефтино. И двете познах. Моля? Значи... А, да, и двете сме познали, да. А ще още само... Мисла, че... само ефтиното давате на Съни. Да, искам да попитам, защо ефтиното сега е в Съни? Не, колата ти дадоха на тебе. Чиста дискриминация. По принцип на гостите, само да отбележа, се дава винаги по-хубавото. Освен ако не са ти брати и сестри, ако не даваш по-гадното, за теб е по-хубаво. Що продължа да пиеш? А, не трябва така да държиш, е така трябва да ми добър ден, защото така държи. Така. Глей сега. Най-голямото предизвикателство. А! Водата. Това, ако го сбъркаме, не знам. Дай на здраве. На здраве. Ама знам коя коя е. Сега пием вода. И в топлината на чашата аз вече знам какво е моето. Тя пие минерална.
Аз пия чешмяна. Най-накрая ме почерпиха с нещо хубаво. Кой би е Даяна? Даяна познава 5 от 5. Ти имаш 3 от 5. Аз съм победител! Благодарим ви, че гледахте това видео, хора. Надявам се да сте се забавлявали с нас. Надяваме се и вие да имате вкус за хубавите неща в живота. Пожелавам ви го и аз. Животът да ви поднася само най-най-най хубавото, да имате много светли, весели и усмихнати празници. Кой ще пожелаеш на хората? Най-вече щастие и здраве. В днешно време здраве. Бъдете здрави, пазете се, обичаме ви много и ви пращаме целувки. Налей чашата. Налей ми шампанското. За дългодиш на богатанските трябва да демонстрираш чувство за финес и... Къде ми е помука? Къде е помука?